Скръп, безнадежност и гняв в Северна Македония. 59 деца и младежи от Кочани загинаха стъпкани и блокирани в пламъците на дискотеката в града. Десетки с изгаряния все още са в много тежко състояние, част от тях в български болници. Защо и кой допусна стотици младежи да посещават клуб без документи и без изход, от който да се спасят, тече разследване за корупция. Всичко това сега от репортерите на BTV. Два от екипите ни са в Кочани. Разказваме и за съпричастността на България. Първо към Йовица Пълновски, за гнева на хората и разследването, което трябва да установи защо децата на Кочани изгоряха в тази дискотека. Йовица. Здравейте, колеги! Ще започнам с информациите от последният час, тъй като протестите, които започна днес след обед, около 13 часа в центъра на Кочани, ескалираха. Хората в града потрошиха кафене на собственика, който също е собственик и на дискотеката, която се намира позади мен. След това обърнаха и една от колите му пред курирската служба, с която ръководи. Голяма група хора се насочени и към друг негъв имот. Демонстрантите се насочиха и към къщата на кмета на града, който днес подаде оставка, и та къща също беше нападната. Стотици хора се собраха на площада и маршираха по улиците на Кочани, настояващи за справедливост. Беше нанесена и щета в сградата на общината, която беше нападната с яйца. Аз се намирам преди обекта на дискотеката, където 59 животи сгаснаха преди 2 дни. Виждате, това е полицейската охрана, която се намира на метри от мен и го охранва обекта. Занимаваме живота, бе, луѓе, дочка имаше занимаваме го рабите тия, за пари пусти, бе. Драги Стоянов загуби своя син Томче в пожар в импровизираната дискотека Пулс. След като пожарът започнал, част от децата и младежите се помислили, че е част от използваната пиротехника към шоуто. Така се забавили фатално да излязат. Други се опитвали да се евакуират, но безуспешно, през единственият изход. Така голяма част от загиналите прво са били стъпкани, а после са останали в пламъците. Мени е моя черка рекла следече. Негде около 15-10 до 3, тако нещо. Певач или некој кој е бил на бини, викнул као пожар, излазите наполе. Пред тога са они упалили ту пиротехнику и она е била негде у средини. Каже, највише су настрадали они кои су били ближе бини. Они кои су били први излазу, су изашли. Спасили се, она е била негде у средини, успела да се некако извуче. Психички nije dobro, taj izlazak je trajao i desio se vjerojatno taj stampedo. I koliko ja mogu da shvatim, većina njih je uginula od ugušenja. Дискотеката изобщо не е имала разрешение за работа, а е била регистрирана като обект от лека индустрия, тъй като преди това е била склад за килими. Нема издадена важечка лиценца. Собственикот при контрола приложил фалсификувана лиценца, издадена на 13.3.2024 година. Согласно македонските закони не може да има дискотека в жилищна зона, а за в концерта е имало 500 души, много над капацитета. Таванот е бил од лесно запалим материјал. Од извршен разговор со член на групата ДНК, утврдено е дека пиротехничките средства прскалки во дискотеката ги донел бендот. За жал, лицето кое што било задолжено за нивна употреба е починало. 48 часа след инцидента, кметот подаде оставка и призова институциите да разследват отговорността за пожара. Подавам оставка от поста кмет на Кочани. Няма думи, които да опишат болката, която всички ние чувстваме. Тези деца бяха нашите деца. Обвинението иска арести за бившия министър на икономиката Крешник Бектеши. Сред вече арестуваните са членове на групата ДНК, която имала участие в клуба, синот на собственика и државен служител. Тоа што се случувало е повеќе од криминал. Ова е би рекол масовно убиство кое што некој го дозволувал за пари, за мито, за корупција. Прокуратурата вече собира доказателства. Екип од 9 прокурори работи по случаја, којто се преврна в една од најголемите трагедии во историјата на Северна Македонија.
Издадена е и заповед за графологична експертиза за да се провери дали подписот е фалшифициран с цел подкуп. В гнева си демонстрантите в Кочани повредиха кафенето, собственост на същиот човек којто е управлял дискотеката, а преди неговата фирма преобрадиха колата му. А преди неговата втора фирма преобрнаха колата му. На краја уште информацијата, че в Скопје се извршва аутопсија на телата на загиналите, за да се установи која е причината за смртта. Јовица Пунуски на живо од Кочани, а сега